Повече от 30 години опит в храненето на растенията. Когато един продукт е формулиран като суспензионен концентрат, това означава, че в течността има твърди частици, които се движат свободно. Затова с течение на времето те се поддават на гравитацията и потъват към дъното, където може да се образува утайка. Затова е силно препоръчително преди употреба добре да разклатите тубата, за да гарантирате, че вече няма утайка. СК формите се нуждаят от малко повече грижи, отколкото разтворите. Суспензионните концентрати се предлагат и в IBC разфасовки, при които разклащането, разбира се, не е възможно. Затова препоръчваме да ги изразходвате колкото се може по-бързо. По възможност един такъв контейнер не е добре да престоява повече от година.